От изследването на Акаша, Петото евангелие, 12-та лекция, Хамбург, 16 ноември 1913 година. Превод от немски, Димо Даскалов. Днес отново съм длъжен да говоря за някои неща, които се получиха в резултат на нашия антропософски живот, а именно в резултат на духовно-научните изследвания, проведени в свръхсетивната област на Акаша и отнасящи се до живота на Исус. Допълнителни факти изнесох и в други градове, а пред вас искам да засегна още нещо, и то от строга определена гледна точка. Общо взето налага се да подчертая, никак не е лесно да се говори за подобни неща, понеже на резултатите, получени от непосредствени духовни изследвания, не се гледа с лошо око, макар и по принцип да се допуска съществуването на някакъв всеобщ дух, за който обаче се говори прекалено наивно и абстрактно. Но когато прозвучат конкретни послания от духовните светове, засягащи еволюцията на човечеството, те срещат не само добронамерени слушатели, а направо по побеснели критици, какъвто беше случаят с истината за двете момчета Исус, която успя да хвърли истинска светлина в разбирането на всички обективно мислещи хора. Ето защо аз моля съобщенията в днешната лекция да бъдат приети с истинско преклонение пред духовния свят, защото изнесени извън нашите кръгове, те лесно биха могли да останат недоразбрани и да породят явна враждебност. Но от друга страна има гледни точки, съгласно които човек е длъжен да говори за тези неща. Една от тези гледни точки е, че нашата епоха действително се нуждае от едно истинско обновяване на разбирането за Христовото събитие. От един обновен поглед същността на това, което се разигра като мистерия на Голгота. Има и една друга гледна точка. Според нея, именно окултното изследване е тясно свързано с цялото светоусещане, което произлиза от духовната наука, и което потвърждава каква огромна помощ за човешките души представлява това, че те често могат да си спомнят за най-великите събития от историята на човечеството. Да, за човешките души е истинска помощ, ако могат често да си спомнят за мистерията на Голгота, както и за други конкретни събития, които днес все още подлежат на окултно изследване. Още веднъж бих желал да изтъкна голямата душевна стойност на споменатите за такива събития, и да се спра на някои неща, които идват в резултат от изследването в свръхсетивната област на хрониките Акаша и които представляват един вид евангелие, петото евангелие. Другите четири евангелия също не са написани едновременно. Те също са възникнали чрез инспирации, идващи от хрониките Акаша. Днес ние живеем в една епоха, когато се сбъдват думите на Христос Исус. Аз съм с вас през всички дни. Загадъчни са времената, в които Той е съвсем близо до нас и ни казва нови неща, макар и те да са станали още в началото на нашето летоброене. Днес искам да говоря за събитието, което наричаме Петдесетница. За самия мен то беше изходна точка към Петото Евангелие. Първоначално аз насочих моя поглед към душите на апостолите и учениците, които не само според преданието, но действително бяха събрани на определено място за празника Петдесетница. В този момент можеше да се види как в душите им настъпва нещо, което те усетиха, сякаш дойдоха на себе си. Защото сега те научиха това, което беше станало с тях по-рано. Те си казаха: да, ние изживяхме нещо по един много странен начин. И така. Те се вглеждаха в своите предишни изживявания, които бяха изпитали като в един възвишен сън, в едно друго състояние на съзнанието, в един по-виш смисъл. С тях се получи същото, което става с обикновения човек, когато сънувайки, той изживява нещо, после си го спомня и казва: аз сънувах този сън, пробудих се и едва сега той става ясен за мен. При празника на Петдесетницата се получи така, че апостолите усетиха: ето, събитията отново се появяват в нашите спомени и сега разбираме, че по времето на тези събития ние не се намираме в нашето обикновено дневно съзнание. Ето какво знаеха те сега. Те си припомниха и друго.
Доскоро ние бродихме заедно с този, който ни беше толкова скъп, толкова мил. После, в определен момент стана така, като че ли той ни беше отнет. Сякаш споменът за общите пътувания с Исус на физическото поле се разпадна, а това, което последва, те изживяваха като в един вид сомнамбулно състояние. Да, те изживяваха в обратен ред всичко това, което Евангелието описва като възнесение и отивайки все по-назад в миналото. Те изживяха по какъв начин бяха заедно с Христос Исус. Сега те знаеха. Тогава ние наистина бяхме заедно, но като в полусън, като в един вид сомнамбулно състояние. Едва сега обаче ние сме наясно по какъв начин бяхме заедно с Христос Исус. Те отново изживяваха времето след Възкресението, когато бяха заедно с Него като в полусън. Точно това изживяха сега те в своите спомени. После спомените им ги отнесоха още по-назад до Възкресението и кръстната смърт. Тук бих добавил. Когато човек вижда за първи път как на празника Петдесетница апостолските души поглеждат назад към събитието на Голгота, той се изпълва с едно могъщо и покъртващо усещане. И аз признавам, че първоначално, не като се вглеждах направо в мистерията на Голгота, а като се вглеждах в душите на апостолите и в това как те виждаха мистерията на Голгота, гледайки я от празника Петдесетница, бях обзет от впечатлението. Фактически, те не възприемаха мистерията на Голгота с физическите си очи, не я изживяваха във физическото си съзнание, а стигнаха до нея по-късно, след като тя вече беше факт, защото тяхното физическо съзнание беше, така да се каже, прекъснато доста време преди Христос Исус да мине през това, което се описваше като бичуване, овенчаване с трънния венец и разпятие. И ако нямаше опасност изразът да бъде погрешно разбран, защото по отношение на тези неща той е доста тривиален, аз бих казал, учениците просто проспаха всичко това, което стана в действителност. Трогателно беше да се види как, например, Петър извършва това, което Библията описва като отричане от Христос. Наистина, той се отрича от Христос, обаче не поради някакъв морален недостатък, а поради замъгленото си сомнамбулно съзнание. Фактически, за неговото обикновено съзнание връзката с Христос не съществува. Питат го: и ти ли си близък на Христос Исус? Обаче в този момент той не знае това, понеже с неговото етерно тяло настъпва един толкова дълбока промяна, че в този момент той не е наясно за връзката си с Христос. Така той прекарва доста време и се движи в близост до възкръсналия. Онова, което възкръсналият породи в душата му, го изпълни целия, обаче той го осъзна едва в ретроспективния си поглед по времето на Петдесетница. И сега думите на Христос Исус: бдете и се молете, отправени към Петър и Яков, прозвучават по съвсем различен начин душите ни. Обаче в този момент фактически те изпаднаха в друг вид съзнание, в един вид транс. Когато в тези дни те бяха заедно и се съветваха, сред тях беше и етерното тяло на Христос Исус, макар че те не знаеха това. Той говореше с тях и те с него, но за тях всичко протичаше като в просъница. До съзнателно изживяване на тези събития учениците стигнаха едва в ретроспективният си поглед по времето на Петдесетницата. Първоначално те странствуваха заедно с него, после съзнанието им се помрачи и накрая те се пробудиха отново. Те размишляваха така. Най-напред той мина през разпятието, умря на кръста, после настъпи възкресението и той се яви в своето духовно тяло, разговаря с нас и позволи на мировите тайни да се влеят в нашите души. Едва сега всичко това, което ние изживяхме в другото състояние на съзнанието, се превърна в ясни и точни представи. Тук ние сме изправени пред две важни подробности. На първо място, това са часовете преди Христовата смърт. Разбира се, близко до ума е, че ще възникнат всевъзможни естествонаучни възражения. Обаче ако си представите, че с насочването на духовният поглед към хрониките Акаша, събитията се превръщат в една обективна действителност,
тогава не ни остава друго, освен да ги опишем. Най-напред настъпва следното. Преди смъртта, ясно виждащият поглед открива как над земята се растило едно затъмнение, траещо часове, което духовният изследовател приличава на слънчево затъмнение, но то може да бъде и като затъмнение, предизвикано от облаци. После може да се види как в мига на кръсната смърт Христовият импулс прониква в това затъмнение и се свързва с аурата на земята. Да, при това затъмнение, настъпило преди кръсната смърт, може да се види как космическият Христов импулс се свързва с земната аура. После ясновидецът забелязва нещо, което оставя у него незабравимо впечатление. Той вижда как това същество, живяло досега в тялото на Исус от Назарет, се понася на духовно-душевната земна аура, така че занапред човешките души ще са изцяло потопени в него. Да медитира, да се съсредоточава върху кръста на Голгота и да вижда как Христос навлиза в мрачната затъмнена земя и после се понася над земята. Това е едно величествено, покъртващо впечатление за ясновидеца. Защото сега той вижда в образи всичко това, което трябваше да стане в името на общо човешката еволюция. На второ място е полагането в гроба. Естествено, тук може да се проследи, както вече споменах в лекционния цикъл, изнесен в Карлсруе, как едно природно събитие идва като външен израз на духовното събитие. Когато Христос бива положен в гроба, настъпва силно земетресение, придружено от въздушни бури над земята. Изключително важно е, че проучването на хрониките Акаша, както днес наричаме Петото Евангелие, също установява, след отминаването на бухите, плащениците лежаха в гроба, както това е описано съвсем точно в Евангелието на Йоан. Вглеждайки се назад в своите спомени, апостолите изживяха тъкмо това, което описах току-що. Тъкмо това изживяха те след срещите си с Христос и след възкресението като мистерията на Голгота. На празника Петдесетница те стигнаха за пръв път до съзнателно изживяване на това, което на времето изживяваха като в полусън. Когато оповести мистерията на Голгота, Христос Исус действително беше сам, защото учениците му не само побягнаха, те бяха лишени от своето съзнание. Те изпаднаха в един вид съноподобно състояние, така че стигнаха до пълно съзнание на срещите си с Христос едва по Петдесетница, когато се вглеждаха назад в своите спомени. Те изживяваха срещите си с Христос. Става дума за срещите с Него след Възкресението по един твърде странен начин, виждайки в образи следното. Да, тук или там, ние действително бяхме заедно с Него, Той се обръщаше към нас. Сега за това е вън от съмнение. Апостолите бяха разтърсени и от едно друго изживяване. Апостолите отново видяха в образи своите срещи с Христос такива, каквито те бяха след Възкресението. Обаче в тези образи имаше нещо променливо. На преден план винаги заставаше един образ, който им напомняше за физическите срещи, за физическото общуване с Христос. Изживени от тях като в полусън, като в транс. После идваше ред на други две събития. Общуването след Възкресението и общуването преди техния транс, когато те все още бяха в близост до физическото тяло на Христос. Тези събития им се явяваха като два образа, насложени един върху друг. Единият образ представляваше спомена за едно физическо събитие. Другият образ – пробуждането на онова, което бяха изживели заедно с Христос в другото състояние на тяхното съзнание. И чак сега, съпоставяйки двата образа, те разбраха какво точно се беше случило във времето. Това, което беше предприето в името на земната еволюция, им стана ясно едва на празника Петдесетница. Искаме ли да опишем техните изживявания? Ние се изправяме пред две величествени грандиозни събития. Петдесетницата им откри това, което беше станало в действителност. Сега пред тях нагледно застана всичко това, което по-рано се намираше в космоса. Да, мировите събития ни се откриват в истинския си вид, едва когато нашият поглед ги открие в хрониките Акаша. Нека тръгнем от опитностите, които има всеки човек.
преди да слезе в поредицата си земни инкарнации. Той се намира сред чисто духовно същество и факти. После навлиза в така нареченото зародишно състояние и след акта на раждането, вече обвит в материалните обвивки, той започва живота си във физическия земен свят, за да се върне накрая отново в духовните светове. Така протича неговото душевно развитие. Естествено, за всяко отделно същество тези степени са различни. Нека сега да разгледаме тези степени, що се отнася до Христовото същество. Преди всичко, Христовите степени са нещо коренно различно. От кръщението до мистерията на Голгота имаме един вид зародишно състояние. Смъртта на кръста е раждането, а животът с апостолите след възкресението е един вид странствуване по пътищата на земята. Навлизането в аурата на земята съответства на това, което за човешката душа е преминаването в духовния свят. За Христос настъпва точно обратното. Той насочва съдбата си по обратния път. Човешката душа тръгва от земята и се отправя към духовния свят. Христос тръгва от духовния свят и се отправя към земната сфера, съединява се с земята, за да премине в нейната аура благодарение на една велика жертва. Това всъщност е преминаването на Христос в Девакана. И сега в аурата на земята Христос живее в един избран от самия Него Девакан. Човекът се издига от земята към небето. Обратно, Христос слиза от небето на земята, за да живее с хората. Това е Неговия Девакан. Фактът, че Бог навлезе в своето земно съществуване е представен в образа на Възнесението. Докато то всъщност е едно съединяване с аурата на земята, така се яви то на празника Педесятница пред духа на апостолите и учениците. Сега за тях стана ясно какво се беше случило, пред каква участ беше изправена еволюцията на земята. На празника Педесятница апостолите се почувстваха преобразени и изпълнени с едно ново съзнание. Това беше слизането на духа, вътрешното просветване на едно ново духовно познание. Естествено, когато някой разглежда посочените събития по този начин, той лесно може да бъде окачествен като фантазьор или мечтател, но от друга страна е ясно, че великите събития, свързани с еволюцията на Земята, не биха могли да бъдат представени като нещо обикновено. Едва сега, обръщайки се към миналото, учениците разбраха целият тригодишен живот на Христос Исус от Йоановото кръщение до мистерията на Голгота. Относно този тригодишен период, аз бих искал да кажа още нещо. Бих искал да започна с едно описание на събитията, както те се представят пред погледа на ясновидеца. И така. В хрониката Акаша, още преди кръщението, извършено в реката Йордан, т.е. преди слизането на Христос, ние откриваме едно особено събитие в живота на Исус. По това време, 30-годишният Исус, както вече знаем, проведе един разговор със своята мащеха, със своята доведена майка. От 12-годишна възраст той не живее при своята телесна майка, но връзката му с доведената майка ставаше все по-дълбока. Аз вече разказах за изживяванията на Исус от неговата 12-та до 18-та, 24-та до 30-та година. Тези изживявания бяха разтърсващи. Тук аз бих искал да засегна едно събитие, което се случи преди кръщението в реката Йордан. Става дума за един разговор с неговата доведена майка. В този разговор Исус описа пред нея всичко това, което беше вълнувало душата му след 12-та година от неговия живот. Сега той можа да разкаже и думите му бяха проникнати от дълбоки затрогващи чувства за най-важните изживявания на своята малко или много самотна душа. Разказът му беше нагледен и убедителен. Той говори за това, как през тези години от неговата 12-та до 18-та година душата му беше озарена от висшите божествени учения, от онези божествени учения, които някога бяха дадени като откровение на еврейските пророци.
защото всичко то изпълни душата на Исус от неговата 12-та до 18-та година като един вид инспирация, започнала от момента, когато той се намираше в храма между книжниците. Това беше една инспирация, подобна на онези, каквито някога получаваха древните еврейски пророци. Вътрешното познание, плод на тази инспирация, предизвика пареща болка в душата му. Исус вече знаеше. Древните истини бяха дадени на древните евреи в такова време, когато устройството на телата им позволяваше тези истини да бъдат разбрани. Но сега вече телата им не бяха годни да приемат тези истини така, както по времето на древните пророци. Тук трябва да добавим нещо, което дава представа за неописуемата болка на Исус. Ще го добавим като една суха, абстрактна констатация, въпреки че става дума за едно огромно страдание. През епохата на древните евреи съществуваше един вид говор, един божествен език, който беше слязал от духовно-божествените царства. Сега този език отново се пробуди в душата на Исус, обаче наоколо вече нямаше никой, който да го разбере. Ако някой би започнал да говори за най-великите учения, той би трябвало да проповядва на глухи уши. Това беше най-голямото страдание за Исус. Него описа той на своята мащеха. После той описа едно второ изживяване, което беше изпитал по време на своите странствувания между 18-та и 24-та си година из Палестина, когато живееха много езичници. Вечер, след като привършваше своята дърводелска работа, той седаше заедно с другите хора. Такова общуване те не познаваха до този момент. Огромното страдание, през което беше минал, накрая се превърна в една вълшебна сила на любовта, която изпълваше всяка от неговите думи. Тази вълшебна сила на думите веднага се отразяваше при разговорите му с хората. Обаче най-могъщото въздействие идваше от онази таинствена сила, която бликаше между отделните негови думи. Тя беше с такава интензивност, че дълго време след неговото заминаване хората продължаваха да седят заедно и им се струваше, че той е все още сред тях. Да, хората седяха заедно и имаха общото усещане за едно колективно видение, в което Исус отново заставаше пред тях. На много места той присъствуваше като жив между хората. Веднъж той стигна до едно място, където се намираха останките от древен езически култов ултар. Той беше напълно изоставен. Жреците бяха побягнали, понеже една лоша болест беше плъзнала между хората. Когато Исус пресигна там, те започнаха да се стичат от всички страни. Той веднага породи от тях усещане за една особена личност. И така, езичниците се събраха около ултара с очакването той да принесе култовата жертва като един истински жрец. Ето какво разказа Исус на своята мащеха. Упадъкът на езическите ритуали беше за него напълно ясен. Обкръщайки с поглед хората, той видя в какво се бяха превърнали езическите богове – в зли, демонически същества. Тогава той загуби сили, свлече се на земята и, изпадайки в едно друго състояние на съзнанието, изживя всичко онова, което ставаше при езическите жертвоприношения. Не древните богове срещна той, а демонически същества, които разяждат хората и ги правят болни. Ето какво изживя той в друго състояние на съзнанието, след като се беше свлякал на земята. Разказвайки всичко това, той добави как хората побягнаха и как демоните ги последваха. Теоретически е лесно да се говори за опадъка на древното езичество и че то не разполага вече с онази мъдрост, която имаше през миналите епохи. Обаче Исус изживя всичко това съвсем непосредствено. Сега той можа да сподели с мащехата си. Дори и небесният глас отново да беше прозвучал за евреите, както това се случи с древните пророци, днес не би се намерил нито един човек, който да го разбере. Но езическите богове също не се появяваха. На тяхно място дойдоха демоните. Днес езическите откровения с нищо не могат да помогнат на човека. Това беше друго голямо страдание за Исус от Назарет. С вълнуващи думи описа той на мащехата си и третото голямо страдание, което изживя след като беше допуснат до ордена на есеите.
Чрез усъвършенствуване на отделните човешки души, есеите се стремяха към непосредствено виждане в духовните светове, нещо, което беше вече невъзможно за евреите и езичниците. Обаче само отделни хора можеха да спазват онзи стил на живот, който беше присъщ на есеите. За известно време Исус се свърза с тяхната окултна общност, но когато ги напускаше, той видя как Луцифер и Ариман побягват от есейските порти, за да се слеят с останалия свят. После в сградата на есеите той проведе един имагинативен разговор с Буда. Сега вече той знаеше, действително съществува възможност за съединяване с божествено-духовния свят, но тя е само по силите на отделни хора. Ако всички биха се устремили към този идеал, те би трябвало да се окажат най-скоро време. Само отделни личности, със сметка на останалите, постигаха този идеал, освобождавайки се от Луцифер и Ариман. Но тогава Луцифер и Ариман побягваха от есеите и намираха убежище сред останалите хора. Следователно, нито евреите, нито езичниците, нито есеите можеха да покажат на човечеството пътя към божествено-духовния свят. По време на този разговор, душата на Исус беше раздирана от болка. Думите, които отправи към мащехата си, беше вложена цялата сила на неговият аз. От него сякаш се отдели нещо и премина в доведената му майка толкова силно. Беше свързан с това той, което разказваше. Заедно с думите, към майката прилипна и нещо от самият Исус, понеже в този момент неговият аз се намираше извън тялото. В резултат на това майката се преобрази напълно. Докато от него излезе нещо, майката получи един нов аз, който се потопи в нея, така че тя се превърна в една нова личност. Ако духовният изследовател проследи този процес още по-нататък, за да открие неговата истинска същност, той установява нещо забележително. Телесната майка на този Исус, която почина, когато той навърши 12 години и от тогава се намираше в духовния свят, сега душата си отново слезе на земята, като одухотвори и изпълни до край душата на доведената майка, така че тя се превърна в едно съвсем друго човешко същество. А що се отнася до Исус, неговият аз сякаш го напусна. Заратустровият аз премина в духовния свят. Сега Исус, движен от един вътрешен подтик, от една вътрешна необходимост, се отправи към есей на Йоан Кръстител, който кръщаваше в реката Йордан. Исус от Назарет също беше кръстен от Йоан. Вместо с Заратустровият аз, сега тялото на Исус от Назарет се изпълни с Христовото същество. А доведената майка се изпълни с душата на онази майка, която до този момент се намираше в духовния свят. Сега вече в телата на Исус на земята стъпи Той, Христос. Връзката му с телата на Исус не беше постигната изведнъж. Изобщо, последните две събития настъпиха не изведнъж, а постепенно. Тук ще припомня само няколко подробности, които също показват, че първоначално Христос беше само частично свързан с тялото на Исус и че тази връзка непрекъснато нарастваше в хода на времето. Ние вече говорихме за страданията и мъките на Исус между неговата 12-та и 30-та година. Едва сега обаче ще се доближим до неимоверното усилване на тези страдания, а именно, когато чрез следващите 3 години Богът все повече и повече се свързваше с човека. Това непрекъснато нарастващо и все по-интензивно свързване на Бога с човека представляваше в същото време и едно все по-интензивно усилване на болката. Неописуемите страдания на Бога през трите земни години са представени онези неизразими с думи събития, които трябваше да настъпят, за да може човечеството отново да се издигне до своите първоисточници в духовния свят. Естествено, не би могло да се очаква, че днешните хора ще проявят голям интерес и разбиране за тези събития. Има една книга, която би трябвало да бъде прочетена заради парадоксите, с които е пълна. За смъртта от Морис Метерлинг. Тази книга се казва, че духът не може да страда. Може да страда само тялото. Всъщност, физическото тяло може да страда толкова, колкото и един камък.
Физическите болки са душевни болки. Може да страда само това, което от духовно естество, само това, което притежава свое астрално тяло. Христос изпитваше страдания чак до смъртта си и най-големите страдания настъпиха при свързването му с тялото на Исус. След като победи смъртта, той навлезе в аурата на земята. Преди време, макар и доста абстрактно, аз описах как Христовото събитие е поставено в самия център на планетарната земна еволюция. Това изключително събитие не губи нищо от своето величие, ако го разглеждаме в неговите конкретни подробности. Описваме ли ги правилно? Въпросното събитие застава пред нас нагледно и живо. Когато един ден Петото Евангелие заеме своето подобаващо място, защото макар и може би след доста продължителен период от време, човечеството наистина ще се нуждае от него, това изключително събитие ще бъде разглеждано по съвсем друг начин. Петото Евангелие ще се превърне в извор на отеха и здраве. То ще стане една книга на силата. В края на четвъртото Евангелие са записани онези думи, които всички знаем, че светът не е в състояние да побере книгите, които биха могли да бъдат написани. Тези думи отговарят на истината. Когато се установяват нови факти относно събитията в Палестина, хората ще усетят и нова смелост, защото и другите четири Евангелия възникнаха по същия начин, както петото. Само че петото Евангелие дойде 2000 години по-късно. Когато един ден петото Евангелие бъде тук, тогава по отношение на своето възникване то няма да се различава от останалите четири Евангелия. Но ще има и хора, които ще го отричат, понеже човешката природа е егоистична. Ако допуснем, че трагедията на Шекспир е неизвестна и че днес би се появила за първи път, ясно е, че тя веднага ще стане обект за присмех. Така и петото Евангелие ще трябва да си пробива път в света. Хората се нуждаят от нещо, което онези, които искат да разберат, действително ще разберат. Ще трябва само да се съгласим, че както и по-рано, откровенията идват от духа. Но средствата и пътищата са винаги различни. В този смисъл нашата епоха има своите специални задачи. През коя епоха се случи всичко това, което описах? То не можеше да се случи в друга епоха, освен през четвъртата след атлантска епоха. Ако то би се случило, например, през третата или втората след атлантска епоха, тогава щеше да има много хора, които щяха да са запознати с първичната мъдрост на индийците, за които мъдростта е нещо напълно самопонятно. Христос би бил много слабо разбран в персийската епоха, а още по-слабо в египетската. Но през четвъртата епоха изчезна каквото и да е разбиране за Христос. Ето защо учението за Христос може да проникне в душите само под формата на вяра. Тази епоха беше най-неподходяща за да бъде разбран Христос, обаче действията на Христос изобщо не зависят от това дали хората го разбират или не. Защото Христос не е някакъв миров учител, а онзи, който като духовно същество извърши нещо напълно непознато до този момент. Онзи, който се вля в аурата на земята, за да живее сред хората. Един символичен образ на този процес имахме в сцената, когато жените дойдоха до гроба и чуха гласа на ангела. Този, когато търсите, не е тук. Всичко това отново се повтори, когато хиляди и хиляди европейци поеха с кръстоносните походи към земите на Голгота, към физическите области на Голгота. Но тях също им бе казано: този, когато търсите, не е вече тук. Защото той се насочи към Европа. Докато поклонниците бяха тласкани от своите сърца в посока към Азия, настъпи интелектуално пробуждане на Европа, но така или иначе, разбирането за Христос изчезна. Едва през 12 век хората поискаха да имат доказателство за Бога. И какво се крие в този факт? Имате ли нужда да доказвате, че крадецът съществува, ако сте го хванали във вашата градина? Хората започнаха да търсят доказателства за Бога едва тогава, когато напълно изгубиха разбирането за Него. Защото това, което знаем, не се нуждае от доказване. Христос беше тук и проникваше в човешките души. Всяко едно от историческите събития е станало под влиянието на Христос. Защото душите живееха в Христовият импулс. Сега човечеството трябва да се издигне до едно съзнателно обхващане на мировите събития.
Ето защо човечеството ще трябва да опознава Христос все по-добре. Но с това е свързано и познаването на човека Исус от Назарет. Всичко това ще става все по-наложително. Никак не е лесно да се говори за тези неща, но в известен смисъл да се говори за тях днес е един виш дълг. Да се говори на определени души, тъкмо за човека Исус от Назарет. Да им се говори за всичко това, което ние наричаме Пето Евангелие. Лекцията чете Катя Николова.